Добър вечер! През следващото денонощие ще бъде облачно с валежи от дъжд и сняг. В Родопите и в крайните югоизточни части на страната се очакват значителни валежи от дъжд между 35 и 50 литра на квадратен метър. Там е обявена втората степен на предупреждение оранжев код. Жълт код за снеговалеж е в сила в северозападните райони и високите полета на Западна България. Ще се образува нова снежна покривка, ще се усеща вятър. Минималните температури в повечето райони ще бъдат между минус 3 и 2 градуса, максималните между 0 и 11 градуса, в София около 1. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. В планините ще превали сняг, който през деня в ниските части ще премине в дъжд. Ще духа силен и бурен югозападен вятър. Дневната температура на височина 1200 метра ще е около 2 градуса. Над Балканите ще е облачно с валежи. В югоизточната част на полуострова ще превалява предимно дъжд, над северозападната сняг. На места количествата ще са значителни. На Пиренейския и Апенински полуостров температурите ще се понижат и там ще е малко по-студен от обичайното. В югоизточните райони на континента ще се пренесе по-топъл въздух. Предимно слънчево ще е над Пиренейския полуостров. На британските острови в Южна Европа ще вали дъжд, в централните и източните райони от континента сняг. Ветровито ще е на Скандинавския полуостров. У нас в петък до обяд валежите ще спират, облачността ще намалява. Вятърът ще сантира от запад-северозапад, температурите ще се понижават. В събота ще остане ветровито. Минималните температури ще са още по-ниски, на места до минус 12 градуса. В неделя вятърът ще отслабне, облачността ще се увеличи, но вероятността за валежи е малка. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!